да го милва и да го обича. А когато му е скучно, с него по поляните да тича. Ако нямаш истинско котре, можеш да си го измислиш. То сълзите ти ще спре и ще грейнеш в усмивка. Мама няма да се мръщи, че не иска куче вкъщи. Лесно става, ти си знаеш, трябва да го пожелаеш. Фризби. Вече бягахме достатъчно, нали, Меджик? Татко, добре ли си? Да, не, изморих се. Ако искаш, може да си почине малко. Не, вие продължавайте. Кученцето ти иска да тича още. Наистина ли нямаш нищо против? Разбира се. Малко ще си полегна. Ето тук под това дърво. Тогава приятна почивка. Благодаря ти, миличка. Ти ще я пазиш, нали, момче? Не ме излагай. Знаеш ли, Меджик е много умно куче. Сякаш разбира какво му говоря. Да, наистина разбира. Баща ти е много умен. Дано не е прекалено умен. Как така? Не трябва да разбере какво правим. Смяташ, че ако разбере, че имаш вълшебно куче и ходиш в джобното кралство, може да възрази? Казвам само, че не искам да разбере. Хайде, докато спи, да отидем да потърсим принцеса Ейми. Тук я няма. Ейми може да е навсякъде. Паркът е огромен. Ами, ако е там? Колкото повече обикаляме, толкова по-голям ми изглежда градът. Внимавай! Добре ли си? Да, беше прекрасен. Всички кучета обичат да играят фризби. Това е ясно, но откъде дойде то? Извинявайте. Казвам се Лиам. Фризбито е мое. Тогава внимавай как го хвърляш. Меджик! Кучето ти ми се разсърди, нали? Нищо подобно. Можеше да пострадаш, но аз не съм виновен. Хвърлих го на татко, но той не го хвана. Татко ти? Ето, това е баща ми. Доведе ме да поиграем, но както винаги се заигра с телефона си. Никога ли не си говорил с него за това? Какво да му кажа? Хвърли си телефона и си играй с мен ли? Нещо такова? Да, нещо такова. Нищо няма да излезе. Понякога направо искам да му го изтръгна от ръцете. Виж, Меджик изобщо не ти е сърдит. Добре, то вече не ми трябва. Видя ли? Да, трябва му кученце. Хайде! Успяхме! Слава Богу! Много меко кацане. Защото има възглавнички. Знаех, че ще ги харесаш. Но признавам, че идеята не беше моя. А чия? На Балун? На Мела? Чиро, ти си пълен с изненади. Надяваме се, че и ти ще ни изненадаш. Ако намекваш за Ейми, за съжаление, още не сме я намерили. Значи сте дошли за кученце? Точно така. Търсим кученце за това дете. Пак ще се ражда кученце. Значи Фло е отново в Покетвил с другата половина на диаманта. Зол, Горд, Кракия, къде са тези негодници? Какво правите?
мога да ви оставя. Горд е виновен. Кракия е виновна. Горд и Зул са виновни. Все едно кой е виновен. Вижте какво направихте. Ние всичко ще оправим. Веднага. Докато мигнеш. Сега няма време. На сърцето се появи образа на Сан Бернар. Тръгвате за Покетвил да шпионирате Фло, Меджик и стражите, а аз имам друга работа. Кучепедията се отвори. Никак не прилича на любимец. Добре, че ни осветли, Чиро. Преди не е ставало така. Сякаш иска да ни каже нещо. Да, обаче какво? Не се ли сещаш, малка господарке? Фризби? Я чакай, нали спомена нещо за фризби? Кой? Аз ли? Да, каза, че всички кучета обичат да играят. Така е. Потвърждавам. Какво си решила да правиш? Какво се прави с фризби? Хвърля се! Къде падна фризбито? Мисля, че знам. Може би не трябваше да го хвърлям. Защо? Помниш ли какво каза Лиам? Нищо няма да излезе. Понякога направо искам да му го грабна от ръцете. Видя ли? Меджик изобщо не ти се сърди. Може би онзи Сан Бернар е точно за него. Да отидем да му кажем. Аз да правя компания на нова момче. Да, но само ако искаш, Ото. Разбира се. Обаче... Други задължения ли имаш? Не. Но преди да тръгна, трябва да се върна вкъщи. Да се сбогувам с приятелите. Добре, ние ще дойдем с теб, нали, Меджик? Разбира се, но да извикаме и кралските стражи, защото Има може да е намислила нещо подло. Студено ми е. Има ще те чуе. Спокойно, Горд, винаги чувам. Съжалявам. Стига сте мрънкали. Как можах да назнача такива идиоти за асистенти? Не намесва и мен. Ще се обидя. Кракия, а ти какво правиш тук? Казах ти. Да шпионирам Фло и Меджик. Това и правя. Какво чакаш, говори? Кучето и момичето отиват в къщата на Сан Бернара. Чудесно. Но с Фло и Меджик ще бъдат и кралските стражи. Нека да ми дойдат всичките. Ще ги посрещнем както подобава. Съвсем близо сме. Къщата е там. Най-после замръзнах до смърт. Добре се разходихме. Нали, Меджик? Прекрасно. И си намерихме вълшебна капчица. Браво на Балун. Тя я откри. Да, както винаги. Стига вече комплименти. Беше късмет. Пристигнаха! Браво! Хайде, време е! Какъв е този шум? Лавина! Бягайте! Какво стана? Меджик! Не викай! Никой не може да ти помогне. Ти ли предизвика лавината? Я да ми губи времето! Давай сърцето! Никога! Казах ти, че не можеш да избягаш! Какво да правя сега? Дали Меджик беше прав? Золгорд, какво чакате? Хванете фризбито! Какво правите? Веднага се върнете! Помощ! Помогнете ми! Кой ще ми помогне? Заради едно тъпо фризби!
Меджик, добре ли си? Не се притеснявай. Вкочених се, но приятелите ни дойдоха точно на време. Като чухме Фло да вика, дотичахме веднага. А Има изхвърча от тук. Благодаря, приятели. Бяхте чудесни. Спасихте ни. Ако нещо си желая, то това е мил подарък, който лае. Малко кученце, с което да играем в захлас. То си ми е на сърцето, друго не желая аз. Няма второ като него, мило, сладко и добро. В джобчето ми си живее, винаги е с мене то. Съгласен съм. Тази седмица непременно трябва да се видим. Искаш ли още утре? Хей, приятелче, здравей! Или във вторник? Вторник е добре. Точно така. Да, добре, става. Един момент. Хей, добро момче. Ама ти... Хей! Няма да говоря повече. Браво, татко! Това чаках. Хайде да си поиграем. Чудесно! Но ни трябва... Това ли? Мисля, че е твое. Ти откъде дойде? Не те видях. Благодаря. Няма за какво, ще се видим. Ти беше права. Ото е идеалното куче за Лиам. Видя ли как грабна телефона от ръцете на баща му? Ти ми напомни, че трябва да се връщаме при татко, за да не забележи, че ни няма. И преди да е заваляло. Дано принцеса Ейми има покрив над главата си. Друго не искам, друго не искам, освен малко кученце, за което да се грижа. Друго не искам, освен малко кученце, което да обичам. С моето кученце сме винаги заедно. С моето кученце никога не се разделяме. Няма второ като моето кученце. Мило и красиво, сладко и добричко. Смел ли си? До мен ли си? Надникни в сърцето си и ще ме намериш там. С мен ли си? До мен ли си? Надникни в сърцето си и ще ме намериш там. Аз съм